Нашата история започва директно от ранчото на Чичо Станчо, където лекия вълк е подгонен за пореден път от Джавко. Поводът за гонитбата отново бил нарушеното спокойствие на животните във фермата заради наглото нахлуване на вълка. На Джавко така му писнал от набезите на лекия, че му се приискало да го направи на вълчи луканки, но както винаги не успял да го хване. След като лекия му се изплъзнал, той спрял да си почине до едно дърво на сянка. В едната си лапа лекия вълк държал нещо заоблено и лъскаво. Той я повдигнал и пред него се разкрило едно позлатено яйце. Оказало се, че с това яйце Чичо Станчо е бил награден в конкурса за най-готина кокошка, където той спечелил първо място. Лекия вълк го кепил от къщата на стопанина, за да подразни Джавко и да направи нов рекорд за най-идиотска кражба. Вълчан се изхилил мазно и тръгнал към леговището си с ценната придобивка, но изведнъж рязко се припънал в един корен от дърво. Лекия се строполил на земята като чувал с картофи и изтървал яйцето. То се претъркулило надолу по склона и застанал на една пътека, точно пред очите на нацепения мечок, който минавал оттам. Той видял позлатеното яйце и мега доволно си го прибрал. Лекия вълк проследил цялата ситуация отгоре и полудял максимално. Вечерта лекия отишъл при шанаджийския заек, който както обикновено играл на PlayStation. Вълчан разказал целият филм на заека и го попитал за някакво решение как да си върне яйцето. Заека веднага измислил схемата, като предложил да нахуе в барлогата на мечока и да свие яйцето, а лекия вълк през това време да наблюдава терена дали е чист. Нашите си стиснали лапите и подготвили плана за действие. Двамата отишли на другия ден рано сутринта пред дома на нацепения и започнали да го дебнат. През това време нацепения се е готвил за среща с лисицата Кифла. Той излязъл от дома си и веднага след него заека се е стрелял рязко през един от прозорците на барлогата. Дългоухия започнал да тараши, но нищо не откривал. В същото време нацепения вървял с Кифлата към мола, но внезапно се е сетил, че днес отново му бил ден за тренировка. Той зарязал лисицата и тръгнал обратно към леговището си да си вземе протеините. През това време на лекия вълк му се придрямало и се опънал рязко на поляната. Шанаджията необезпокоявано си тарашил, а нацепения внезапно се прибрал вкъщи. Заекът се шашнал и се скрил зад дивана. Мечокът веднага надушил някаква странна миризма и започнал да души из стаите. Оказало се, че шанаджията опичал да се пръска с маркови парфюми и така леко се прецакал. Мечокът тъкмо стигнал до дивана, където се крил заека и точно преди да го види, се сетил отново за тренировката. Той грабнал веднага шейка с протеина и излязал навън. Заекът си отдъхнал и продължил с ровенето. Лекия вълк, както си спял навън сладко-сладко, изведнъж нещо го изритало супер мощно и се събудил. Нашият тък му почнал да псува, когато видял, че заека седи над него и му подава златното яйце. Лекия се изкефил супер много. Той грабнал яйцето и си тръгнал към вкъщи. Вечерта, докато си лежал на любимия хамак, лекия забелязал, че яйцето започнало да се бели, сякаш някой го е бил боядисал. Може да се каже, че това е един великденски заек. В същото време на края на гората шанаджията се видял с Джавко. Носиш ли кинтите? Да, ето ги. А яйцето от теб ли е? Ти базикаш ли се? Хе-хе, разбира се, маняк. И така, яйцето се върнал на мястото си, лекия вълк бил тотално полудял, а лисицата Кифла, сгушена в нацепения мечок, се кефила на новия му парфюм. Ай!